Един ден бат Любо лежал на една поляна и чакал да му падне куфър с пари от небето. Е, гледа, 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 кой това? Кое бе? Виждаме си ми, който е. Е, който е? Куфър с пари? Здравейте, приятели! В днешното видео ще видите чистата радост на една майка и прекрасната й 10-годишна дъщеря от това, че получиха неочакваната възможност да похарчат 1000 лева за един час. Е, който е гравюра на куфър с пари? А това е моя снимка с куфър с пари, изгравирана върху дърво. Тази гравюра е направена от перфектният подарък .bg, които дават 1000 лева, похарчени от прекрасното семейство, което след малко ще видите. Перфектният подарък .bg не е някаква голяма корпорация, това е малка фирма, основана от едно страхотно 20 и няколко годишно момче. Златко се казва, който може да ми се сърди в момента, защото не искаше да го правя медийна звезда. Но аз му благодаря за доверието изключително много, защото осъзнавам и неговата позиция. Дава не малка сума пари, която най-вероятно е доста по-голяма от седмичния му рекламен бюджет. Затова, ако вие искате да подарите на някой ваш близък гравюра с ваша снимка и да го зарадвате, отидете на перфектният подарък.bg и си поръчайте такава гравюра. А двама от вас ще имат възможност да получат гравюра напълно безплатно. Има два начина за това. Първият е да включите хаштаг подарък в коментарите под това видео и след няколко дни ще изтегля един печеливш. А вторият е да харесате страницата на перфектния подарък в Instagram, където Златко също след няколко дни ще изтегля един печеливш. И понеже сайта се казва перфектният подарък.bg, аз реших, че ще е готино да дам тези 1000 лева на един човек, за да може той да си избере своя собствен перфектен подарък. Единственото ми желание беше да ги дам на някоя майка или татко с малко дете или деца, за да може голяма част от парите да отидат именно за децата. И последното ми желание беше да отидем в някакъв по-малък град, където няма магазини с много маркови стоки и хората ще могат да си купят повече неща. Затова отидохме в Ботевград. Мисля, че резултата от преживяването беше прекрасен. Аз бях изключително щастлив, докато снимахме това видео. Надявам се да ви хареса и на вас. Само последна вметка преди да пуснем видеото. За втори път забелязвам, че има много хора, които гледат с огромно недоверие, когато ти искаш да направиш нещо хубаво за тях. Ама защо е така, е тема на друг разговор. Гледайте. Виждам, че сте тръгнали на пазар. Искате ли да ви дам 1000 лева, които да похарчите за един час? Не, благодаря. Как не? Защо не? Не мога да тръгна без да съм го мислила на пазар. Не. Не искате? Не. Добре, ако искате. Не. И вие не искате? Не. Не, благодаря. Защо? Не. Ще ви дам 1000 лева да ги похарчите не, за един час. Не. Добре. Не, не вярвам, че ще ми ги дадете. Ето ги. Единственото условие е просто да се съгласите да ви снимаме как харчите 1000 лева за един час и разбира се да ги похарчите за един час. Приемате ли? Малко ще ми е трудно с две деца, ако съм сама, не мога да приема. Ще ви отпуснем някакъв бонус време. Добре, а значи какво казвате, че са условията, ако не можем да ги изхарчим? Каквото сте си купили, си го взимат за един час. Да, а другите пари си ги взимате вие? И ми, да. Не, не, аз искам да знам условията. Не, просто да, за това трябва да помислите, да побързате, да си направите план, какво си купите и да започваме работа. Значи, съгласна ли сте? Последен път ви питам, иначе се тръгвам наистина. Добре, съгласна ли сте? Айде, ето, започваме. С тежката задача да похарчат 1000 лева за един час ще се нагърбят Владислава, прекрасната Ева и разбира се, Красияна. Сега е 4 часа и 3 минути, до 5 и 3. Айде, начало, тия са първите пари, които трябва да похарчите, да започваме. Лили Другеря. Е, тя е най... Преценете добре, защото 1000 лева само тук за тетрадки и учебници. Аз съм помислила за себе. Добре, айде. Да, няма да е тук само... Много сте спокойни просто, не знам дали ще ви стигне времето, аз не за друго. Ми по принцип много е малко времето. Много е малко. Мисля, тук ще бъдат... До момента само едни моливчета и острилка, ама момиче имаш 1000 лева, Ева. Аз сега отивам към частта с гримовете. Може ли за бебето да вземем? Може, всичко може да вземате, каквото искате. Мамо, може да ми вземеш нещо?
съображени. Бързо, че е така, че ти имаме само един час. Айде, бързо. Бързо. Айде, бързо. Само последно искам ето това, понеже на сестерчето много готвен. Ще му вземеш ли? Мамо. Взимай, взимай, слагай. Добре. Добре сте, още 50 минути ви остават. Той е от перфектния комплект. Айде. Помагаме в харченето тогава. Искаш ли черка за коса? Окей. Почнахме с острилка и моливчета, ама ето че вече набираме темп. Ето, вижте сега, ни чекли. Чекли. Какво си търсиш още сега? Парфюм, мама ми обещава парфюм и искам да взема парфюм. Ето този. За примерно. Готова съм. Виж, дей си като на Ани. Парфюма си взима. Добре. Това е. За мен. Ето ги. Айде, че забравихме бебето. Може да стане, няма проблем. Какво ще правиш, като се прибереш? Без ваш се очертаваш и скучен природа. Има. 340,75. 340,75. Мамо, отиваме в книжарницата новата, там да го... Добре, айде в книжарницата. Заповядай, Судорче. Какво стана сега? Колко купихме от Лили другия ден? Ами, аз вече забравих. Значит, но друг... най-важното, взех си пудра и контур, взех си парфюм, взех си още хиляди неща, взех си бюти блендър, обаче сега не мога да ги изреда всички. Ако знаете какво е бюти блендър. Към 340 колко лева беше? Да, 340. Като си ме напреди, че мама има паста, шампуан, душгел, за мен и колоколи. Сега ти имат новата книжаница там. Какво ще купуваме от там за училища неща? Всякакви неща за училища. Кубичка, острилка, химикалка. Не, острилка. Острилка имаш вече, не забравяй. Тетрадка. Имам нужда от нова тетрадка. Имам нужда да си взема пергел нов. Пред сега в главата е само, ако можеш да похарчат пари. Значи сега манията на похарчването на пари, стопа. Значи щеше да имаш много скучен следовет, казвам. Да. А, да. Почитаваше се доста скучно. Той е май малко по-интересен става. Да. Взе си скицник. А като? Утре. Понеделник имам рисуване, ще взема нове скицник. В книжарницата, по мои изчисления, няма как... Няма как да похарчим повече от 100 лева, ева, така че трябва много експертиво да дей. И аз така си мисля. Между другото, 4.21 е в момента. 18 минути ви отне да похарчите 350 лева. Сега, ако в книжанците се бавиме 15 минути, следващия магазин добре, трябва че... да е за дрехи. Да. Който пример... Мамо, отиваме може... в манията. А, не. Не. Нови дрехи, нови да, дрехи. Нови дрехи имам имаме в манията. Лева. Не, не, айде вече 660, ама все пак. Да, айде, това ни е любимата. Това ли е книжарница? Добре. Айде. Айде да влезем вътре сега. Снимаме видео, в което те харчат 1000 лева за един час, така че е във ваш интерес да не си тръгваме, защото ще направят по-висок оборот. Ами ще направим реклама на книжарницата, защото това видео ще увидят 100 000 човека, примерно. Но за да го видят 100 000 човека, трябва да го споделите и да го харесате, така че айде нали, да задвижим нещата. Искам нова раница. Добре, да зависи една раница. Айде, ето раница, бързо. Много ми харесва ето тая лилавата тук с жопчетата. Да, добре. Ще взема ми такава. И такава, и такава. И нямаше ли друг цвят, или този? И така, този ми харесва най-много, защото е резеда. Едно нещо искам аз да и купа. Глобус. Имаш ли? Моля. Ето има, глобус. Има там има глобус. Кой? Много, искам много добър. Искам гравари молив, мамо. Това е гравари молив. И за какво ти? Мамо, чакай последно, искам още една три неща. Добре, айде. И тръгваме, защото то време... Ей, тая, ето тая. Айде. Добре, айде. И някак си... Не, мамо, може би не си. Не. Я извиняй, че го покажеш и тук е това. Да. Мале, така не съм поздравила. Мама, на много раница! Как ще носиш? На вас не мога да поверам, че ми е купил. Сметна ли? А, кажи да, какво сте с какичка. Да, да, точно. А, така, добре.
182,40. Ма то било много забавно даже да гледаш как хора харчат пари, не просто да харчат. Аз гледам много такива клипчета, хората как пазаруват в YouTube. Гледаш ли YouTube? Да. Повече отколкото трябва. Кво гледаш? Кои са ти любимите влогъри? Хитри. Любимен влога от момичетата е една Никол. Любимият ми влогър от момчетата е Истан. Аха. Аз мисля, че е време любимият ти влогър от момчетата да стане Любомир Жечев. Какво ще кажеш по този въпрос? Така. Имаме ли сделка? Да. Ще се абонираш ли за моя канал? Да, разбира се. Добре. И ще дам лайк на всички клипчета. 1000 лева за нов субскрайбър и лайк на всички клипчета. Много добре бих казала. Аз ще абонирам от твоя iPad. Защото е на твое име, таблета си е на мое име. И аз ще абонирам от мен и от теб. Да, даже и от телефона на тати ще абонирам. Да, разбира се. Сега запътваме прямо към някой магазин за дрехи. Докато отиваме натам е удобен момент да попитам вие какво работите, с какво се занимавате, тук в Ботевград ли живеете? Не, аз работя в София и пътувам принципно всеки ден в една фирма. Само да вмъкна нещо. Аз работя в училище, всяка събота и неделя съм почивка и като порасна не знам как ще се изхранвам, ако имам стипендия. Ти не дей да бързаш толкова да пораснеш. Да. Трябва да ти кажа, като човек, който е пораснал, това са най-хубавите години, така че изобщо не дей да бързаш да порасваш. Знаете ли защо най-много обичам да ходя на училище? Защото учебниците, корицата е на просвета и фирмата на мама ги прави, защото тя прави просвета. Нали? А вие работите къде? В издателство? В агенция за печат работа, но ние не работим с български клиенти. Повече Франция. Да, е за Франция. Няма хубав магазин тук за дрехи. Да, отиваме в хубав свят. Да. Айде. Не, няма нищо. Какво има там, мамо? Купари. Тък му вътре ще сложим покори. Купари. Ето, по-интелигентно дете имам. Взимаме един купар, слагаме ето, е. Ева, браво, бе, виж как. Аз просто много се очудвам какво ме интелигентно дете. Моя виж какъв голям купар, зе. Два куфара даже. Този е за мен, този е за мама. Трябва да сме еднакви. Това е браво. Виж, какъв куфар винаги съм мечтала. Сега като хода на зелено тази... Дали се сбъднаха всичките мечти и се сбъднаха. Я както пита бате Енчо, каква искаш да станеш като пораснеш? Татуистка. Татуистка? Да. Ма майка ти май изненадана от това твое желание. Остават ви 20 минути, колко пари останаха още? 270 май. Обаче браво, Ева, много ти се радвам за това решение с купъра. Беше, беше просто гениално, наистина. Можем. Отиваме да се взема такива билетчета за тъкта. Не. Билетчета не давам да си купувам. Не. То никога не купувам. На това имате вето. Не. Имате 18 минути, не че ви давам зор. Мамо, ако не ги покажа тия парите, да, разбрах. Аз ще рева това вечер, казвам. Такъв магазин, където продават бело. И обе, мамо. Недолно бело. Еми, да. Бело като чершафи, възглавници. И там ги покажем точно. Това не е интересно, стига. Предложи, ама нямаш време. Може в хубав свят, в хубави неща. Ето, където ми е раницата на вълчето. Добре, там става. Айде. Харесва ли там 260 лева? Той е затворен. Ей, как така? Доде. Сега, ако се наложи, пък не сме чак толкова лоши. Ще ви отпуснем още някой друга минутка. Ако имате почивка, примерно, ако пушите цигара или нещо такова, е тя докато, ако 10 минути можем все едно... Ага, да изчакаме тук да отмага. Тя предполагам ще дойде. А тук какво искате да си купите? Аз искам раница, кожен колан за мама и портмоне за мен. Ма нали си купи раница вече? Това е за училище, аз искам раница за екскурзия. Те са други. Те са като дам скачанта, такъв тип малки. Боже, е там щящата, виждаш ли? Е, нещо вземете тази тук. Тази е хубава. Попитахме Ева за какво мечтае, тя каза да стане татуист и маникюристка. Вие за какво мечтаете? Те има много пари. Не. Абсурд! Някой говоря заради мен. Да са ми живи и здрави децата и... Ето, жената. И да бъдат много щастливи в живота, да постигнат... Мам,
Айде, ще ти помогна материално колкото мога в този живот, иначе съм винаги до това. Избирайте с какво друго? Много ти не това. Хайде, другото е за теб. Ти ще снимаш тази чанта? 280 лева някъде. Добре, тази. Тази е хубава с розовата с песен, бъжи в уши и портмоненици. Общо 139. Много се кръсти. И ми се здраве да си ги носите. Даже като това като чантата са. Виж също. Гривната за мен. Гаданчика за теб. Не сме еднакви. Доволна ли си? 257. Айде, 257. 20 лева остават. Отиваме за сладолет. Да. А, така. Айде, приятели. Довиждане. Малко след това ги оставихме да си ядат сладоледа, не сме ги тормозили повече, но Владислава, Ева, за мен беше истинско удоволствие да се запозная с вас. Надявам се да сте останали много щастливи. Благодаря още един път на Златко от перфектния подарък.bg, който направи тази гравюра за мен, който даде тези 1000 лева, които донесоха радост на Ева, Владислава и малката Красияна. А ако и вие искате да зарадвате някой близък с гравюра, направена по ваша снимка, отидете на перфектния подарък.bg. и си поръчайте. А ако пък вярвате в късмета си, включете хаштаг подарък в коментар под това видео и един от вас също ще спечели такава гравюра. Или харесвайте страницата на перфектния подарък в Instagram, защото един от техните последователи ще спечели също такава гравюра. Надявам се видеото да ви е харесало. За мен беше огромно удоволствие да имам възможност да направя такова видео. А ако искате да ме подкрепите, харесайте го, споделете го и се абонирайте за моя канал. Както ще направят ето тези хора. Там качвам видеа. Как в интернет. Любомир Жечев. Е, знам го това. Знаеш ли го това? Това съм аз, бе, брат. Е, да има някой известен в бутон. Ето да се сабскрайбнете за мен. Ето това е, тук може да видите. А ти ли ще набраеш? Еми, влез и ще разбереш. Е, сам не съм една гафи. Е, така става рекламата в Ботевград. От уста на уста. Това не е. Вие ще се оправите. Макар ви е от Любомир. Любомир Жеч. Може.